Добре, добре. Добре, да не стават много неща на клуб. Значи има две инсталации, тази и другата, която може да видите долу в, в коридора. Сега, докато някой от вас може би слиза да я видят, искам да помоля Калин да представи своите фотографии. И себе си също, защото не всички те познават. Елин, гляди. Казвам се Калин. Няма това толкова да ги представя според мен. Просто няколко снимки на двойна експозиция експеримент. Тук е това. Снимани са на филм. Ако някой не знае какво е двойна експозиция, това са два кадра. Направим един след друг върху един кадър от филма, при което се получава двойно изображение, с което съм се опитал да предам някакво впечатление за това, което се вижда. Мисля, че не трябва да се обяснява много. Там, където има много обяснения, обикновено няма на стената това, което трябва да го има. Ако ще е картина или фотография. Така че това е няколко снимки. Понеже са неинтересно, ти обичаш това горе, тази зона горе. Може би, защото има повече свобода. Да, повече пространство. Да, но може би са пак не само отдолу да ги гледаме, може да се качите и горе, ако искате. Ако искате, може да види. Да. Така че не се страхувайте за светло. Е там, но минава се, минава се. И може да ги видите. Ами, благодаря, те са от тази година. И нови ли са, в смисъл? Ами, от миналата година, тази. Ага. Да, има ли значение? Ами, не са. И все пак. По пътя така, когато човек се движи някъде. Не, защото винаги ми интересува датировка. Нещо се случва. Добре. И го виждаш. Ами, благодаря. Благодаря на Калин. Страхотно.